какво очаквате от матча с Левски утре? Тежък матч. Който смята, че е много лесно ще мине този матч и че матчът ще бъде лек, се заблуждава. Дали че леко ще загубим или леко ще спечелиме, не бих се наел. Знам, че ни чака една сериозна война утре. Настроени сме, аз лично, отдавна за такъв двубой битка. Надявам се и нашите футболисти да са готови да покажат най-доброто от това, което показа тук последните 15-20 дена. Твърда, че играчите се намират в едно превъзходно и функционално, и физическо, и техническо, и тактическо състояние. Въпрос на реализация е това нещо да го покажат в играта. Дай Боже да го покажат, да играем добре, пък вече като резултат, ако играем добре, съм убеден, че няма начин да не е добре. Повече хъс или повече дисциплина трябва да покажат футболистите в тази среда? Всичко, абсолютно всичко. Хъса съм сигурен, че го има. Заряда, който аз знам нашата публика как ще ни подкрепи. Знам какво ще представлява стадиона от един вряш хотел и съм убеден, че без каквато и да е мотивация, аз да казвам, играчите са мотивирани на ента степен и съм убеден, въпреки че аз в тази насока също така се опитвам да бъда максимално активен, да бъдем изключително концентрирани и мобилизирани, но въпросът е, че трябва да знаем съкъл, какво трябва да направим. Запознати сме много добре с силните и слабите страни на Левски, не само слабите, където трябва да ги атакуваме и където трябва да търсим нашите моменти, но при всяко положение трябва да вземем мерки и за техните силни страни, защото те имат и силни страни. По-особен ли е това мач за вас? Какво значи по-особен? По-тежък, айде. При всяко положение мисля, че за всички ни е по-особен този мач. За мен при всяко положение също е по-особен. Айде, по-тежък. Резултатите на Левски могат ли да заблудат вашите футболисти? Какво значи резултатите на Левски имат толкова точки, колкото имаме ние? Значи не са чак толкова лоши резултатите. Щом твърдиме, че ние сме добре, играем добре, имаме добри резултати, Левски са на равни точки с нас. Победиха ни първия сезон 2-1. Дали случайно, дали с късмет, дали с наши грешки, дали ни надиграха, не е въпрос на анализ в момента. Но така или иначе, преимуществото е при тях в момента преди мача. Надявам се, преимуществото след мача да е в обратно. Мача беше даден на един неопитен съдия. Да, но да се справи. Аз не знам, не искам да коментирам съдийството, не искам да коментирам съдиите предварително. Надявам се, че този съдия ще се справи. Надявам се, че името Левски няма да му повлияе и ще бъде обективен, защото матч има такъв заряд, че ако тръгна да прави глупости, ще сбърка много. Алекс Колев и Пламен Николов тренират. Ще разчитате ли на тях за утре? Не са напълно готови. Алекс ще бъде в групата. Пламен почти сигурно ще отпада за матча, но хубавото е, че те почват да връщат така, макар и по-малко моментното състояние. С мача утре първенството не свършва. Има още 3 мача за първенство, един за купата до нова година. Да се надявам, че още на следващия, сега ако Алекс е примерно на 50-60% готов за утре, до другата събота ще бъде на 80-90, Пламен, ако е примерно на 25-30, другата събота вече да бъде и той на 60-70, защото предстоят събота Славия, знаете, сряда много важен мач отново с Локомотив Пловдив за купата, Хасково, Лудогорец, такива мачове, където ще ни трябват футболисти. Аз се радвам едно, че в момента нямаме 11 титуляри, имаме една по-сериозна група от футболисти и не се страхувам. Виждате, че и в защита, и в централните защитници, и на фланговете, на беговете, и в средата на терена, и напред, навсякъде имаме повече от необходимото добри играчи за титулярния състав. Няма сръднитни, няма обиди. Каквото избереме, каквото прецениме, че за определения противник и за определената ситуация е най-доброто. Както виждате, аз предприех един вариант, всеки мач с по 2-3 промени, за да има малко повече свежест, за да има малко повече така тонус, да върват нещата. Мисля, че така върват по-добре.